Господин Дикневски, вие сте една от жълто-черните легенди. Какво си спомняте от този паметен матч? Много неща мога да кажа за този матч, защото за втория говорим, нали? Значи, той се игра наистина на Великата октомврийска революция. Беше по онова време много важно как ще се представим. Даже когато насъбраха в партията, ни поръчаха да се представим достойно. Така ни казаха. Никой не смяташе, че може да направим това, което наистина се случи в този паметен ден, да победим отбора на Байер Мюнхен с 2-0. Това беше нещо невероятно и винаги мога да кажа, че и за мен, а може би в историята това е най-големият матч на Ботев, без да подценявам победата на срещу Барселона или матча с Атлетико, който се игра от по-старото поколение, така че с толкова много народ и с толкова добра игра и с много мал шанс накрая, или може би точно отличните прояви на ПФАФ, попречиха да направим нещо, което цяла Европа ще да говори и не случайно в книгата си, която излезе преди 10 на години, мисля, ПАФ казва, че най-трудният матч му е бил в Пловдив. И това е голямо признание за нашия отбор. Кои са най-ярките спомени от 7 ноември 1984 от тези 90 минути срещу Байер Мюнхен? Много ми са спомените. Значи, отличната ни комбинация с Коцето и с Пашев при пас, гол на отличния гол на Пашев. Пак падането на Коцето на Пашев, докато спечелим втората доспа Павло Казарин, докато я даде. Може би ще остане паметно и това, което се случи преди матча. Тогава играехме с жълто-черни фанелки, с една лекопласт лента. Ауген Талер, капитана на Байер Мюнхен, преди матча заедно с Павло Казарин. Павло Казарин ми каза, че не може да се играе с тази лента. И се обърнах и видях бат Митко, един от нашата охрана, и ми даде една лента на доброволния отряд червена. И като взеха да ми връзват така, да знаеш как е доброволна лента на доброволния отряд. Посмяха се малко от двамата, обаче след матча дойде човека и ми подари лентата неговата. Еластична. Свали от ръката, целуна се и ми я подари. Това беше достатъчен жест, че наистина направихме нещо голямо и запомнящо си като отбор. Ако погледнем от гледна точка на днешния ден, къде се намира Байер Мюнхен, къде се намират българските клубове, не само Ботев, би трябвало да означава, че тогава онзи отбор на Ботев е имал доста голямо самочувствие, за да постигне такъв резултат срещу такъв колос. Мития трябва да кажа, че аз мисля, че ще взема и мнението тук и на всички ще го отразя, че ние попаднахме на много добри треньори. Значи, това е нещо голямо в това време да учиш толкова добри треньори, като Дерменджиев, Глушев. Бат Колю Дафински. Аз не помня 10 години да съм бил контузен, нещо разтежение или така. Не говоря за рани или за други работи. Там съм отсъствал от ритане, но разтежение не съм получавал никога. Много добра подготовка, с изключително подкрепа на публиката. Навсякъде сме били, както и сега, но и бяхме великолепен отбор. Значи, знаехме кога можем да си позволим какво да направим по всяко време. И у нези времена ни даваха възможност, значи, по-дълго години играехме определени футболисти. Аз, примерно, съм почал 75-та, с малки прекъсвания, където съм бил в Омония, до 38 годишна, когато станах и съм играл в Ботев. Така че разбирахме се само като се погледнем, било с Коцето, било с Пащата, с Антим, Васко или с Гошо, Марин Бакал. Тук просто знаехме си кътните зъби. Сега няма тази възможност. Времената се промениха и много често става вече един замян и много трудно може да стане този синхрон и тази връзка. Било и с заучени положения, което сме правили ние. Накрая един призив към настоящите и бъдещите поколения футболисти, ако искате да отправите. Към нашите, към Ботев. Значи, да се върнем към кореници, това ми е призив. Значи, имаме добри футболисти в школата. Смятам, че Ботев трябва да си бъде така. Да вземем повече момчета от този шампионски отбор. Аз не мога да се представя, че не заслужават някой от тях да попаднат в този отбор. Че стигнахме до парадокс с Локомотив, когато се играе матча, да няма пловдивчани на терена. Това мисля, че е срамно. Лошо говоря. Просто не е моят Ботев, честно си го казвам. Какво бихте искали да кажете
е новият собственик, който очаква да ви обявя? Не знам кой е. Да се обърнем. Какъв съвет бихте му дали? Това е, аз винаги го казвам. Нека школата да е основата на отбора. Тогава връзката между отбор, публика и ръководство е много силна. Така че нека Ботев да се върне към кореници, към своята школа, защото аз мисля, че и Кочев отбора му стана шампион тази година на старша група. Значи имаме и школата работят добре, сигурно. Аз не ги знам точно по-надолу как са нещата, макар че обикалям доста по мачове, но това е истината. Значи с тази хубава база, която имаме, с тези добри терени, които имаме, мисля, че ще излезат много добри футболисти и това е бъдещето. Футбол е бизнес и той трябва да произвежда, а ние до сега там куцаме. Тебе това е твоята фанелка. Благодаря. Какви хубави работи. Това е, понеже мисля, че не ви е останал спомен. Фанелка, в смисъл, опитали да ви направим реплики на вас с имената ви. Петя е във форма, аз не съм, аз изземам като форма. Обърни се, обърни се. Петя, обърни се. Неговата май е по-голяма. Отзад се обърни един кофиш. Ама ръката, не. Господин Пашев, с какви чувства пристигате тази вечер на базата и така като видяхте колегите, с които преди 31 години извоювахте една от най-знаменитата победа в историята на Ботев? С прекрасни чувства и радвам се, че всички сме на линия. С един изключваш, един, който го няма сред нас. Маври Янев, предполагате, знаете, че беше втори вратар. Жалко за него, лека му пръст. И всички тук, които сме, да сме живи и здрави още много години. И така да радваме. И да се събираме така по-честичко. Какво спомняте от матча, в който отбелязахте един от головете, първия, така, който даде криле на Ботев да повярва в обрата след 1-4 в първия матч? Какви са най-ярките спомени от среща на стадион 9 септември? Най-яркият спомен е, не знам дали сте били на матча. Ако бяхте на матча, чист гол ми отмениха още в 7-та минута. Това ако си го спомните. Абсолютно чист гол, редовен гол. Така е, нали? После вкарах за 1-0. После насбориха там двамата скочето за дуспата и после мисля, че още 2-3 положения Фав ми изкара на мен лично. Само на мен. Да не говорим, че едно положение изкари на Захтински, едно положение изкари на Благо Блангиев. Просто силен вратар тогава и много силен отбор. И мисля, че от началото, мисля, че подцениха матча, но след първия гол даже не можаха и да вработат до края. Нали, на косъм беше да падне и трети гол. Това ще да бъде значи, още по-силно за нашето поколение да елиминираме Байерн Мюнхен. Нали? Но за съжаление не ни стигнаха така и силичките, и възможностите ги имахме, но главно тогава си спомням много добър вратар. Това е абсолютен вратар. Имахте ли някакво предчувствие преди да отбележите гол? И какво усещане да играеш при толкова верна и толкова многобройна публика? Честно да ви кажа, аз пък специално и нашето поколение, ние не сме играли на празен стадион. Много добре знаете, че 5-те мача от първенството, значи дербито с Локомотив слагам на първо место, ЦСКА Левски, Славия, Локомотив София ги играхме на стадион 9 септември. Не знам дали това си го спомняте, защото стадион Ботев не можеше да побира толкова много публика. Въпросът какво беше? Имахте ли някакво предчувствие, че ще вкарате? Какво беше усещането след това? Аз колко изкарах 9 сезона и половина в Ботев, какво значи предчувствие? Аз бех и национален състезател, човек бех си със самочувствие. Горе-долу се класирахме тогава и световното първенство в Мексико. Имах си необходимия опит международен, имах си и самочувствието. Пък и почти бех убеден, че както и всеки матч, мисля, че с изключение на една година си бях всяка година голмайстор на отбора, с идването ми от Пазарджик. Това не знам дали го знаете, аз го знам, че е така. 102 гола съм вкарал, коефициента той говори. Защо да не вкараме на Байерн Мюнхен?
Нещо искате ли да кажете на настоящо поколение футболисти на Ботев, както и на момчетата от школата, за които те първо предстои да се борят за място в първия отбор? Момчета в школата, значи трябва да знае, че Ботев е реликва, Ботев е емблема. Не знам дали... Аз мисля, че това е работа на треньорите. Те просто трябва да закърнат те наши деца вътре в сърцето, да знаят какво е да излезнат на Коматево или на стадион Ботев, да чуят Блю Канари на загрявката. Не знам, това чувство мисля, че трябва да се преде от нашите треньори тук в школата. И мисля, че това трябва да се дебатира всеки ден. Всеки ден то просто трябва да им се набива, че това е Ботев. Това е емблема, това е реликва. Това е малко като теория. Мисля, че преди всяка тренировка трябва да се втълпява на тези наши деца. Наши говорим от всички области на България, където и обикаляме и ги взимаме. Защото аз радвам се, че съм служител на този клуб и работя с удоволствие работа си, която имам в клуба. Но най-важното нещо е, че те трябва да знаят, че са животи от сега. От сега. Още от малки. И първата кърма пак за мен трябва да дадат треньорите, нашите треньори тук. И малко да четат повече. Тоест, и пак мисля, че това е работа на треньорите. Малко да покажат историята, малко да покажат поколенията назад. Има интернет пространство. Примерно матча с Барен върви навсякъде. Като чукнеш, си излиза всичко. Да видят какво значи стадион, да видят какво значи публика, да видят какво значи игра. А пък мисля, че и доста книги си издадах. Но мисля, че и тук нашите, малките, мисля, че даже не са отворили първата книга. Ние сме вече на трета-четвърта. Трябва повече да четат и да се интересуват за тяхните батковци, вече станахме и чичовци. И диалога, но това вече е работа на нашето ръководство. Трябва повече да има диалог и с нас, хората, които мисля, че сме дали достатъчно. Значи кой в нападение, кой в защита, кой като халф. Мисля, че винаги може да бъдем полезни и отворени с някаква теория към нашите футболисти. Мисля, че това е правилният път.